1-0 за ЦСКА. Thank you.
Tireu. Na 13.
Ако има за какво са дошли центровете. 17-13 ЦСКА. На 15 за ЦСКА. Не е булкалата, късмет, мрежата. Точки. Айде, айде. Само я вкарай, Жоре. Субтитры
33 на 20 за ЦСКА. За нас. 23 на 21 за ЦСКА. На 22 за ЦСКА. ЦСКА. Три на един за ЦСКА. Не се завъртяха, ма. Така е схемата и към. Айде, още път.
7-2 за ЦСКА. Съм на 2 за ЦСКА. Девет на 2 за ЦСКА. Десет, четири. Виж ли си го колко е фейерплей? Всяка една топка си показва дали е вътре или вънка. На 6 за ЦСКА. 12-6. Oh!
13 на 8 за ЦСКА. На 8 за ЦСКА. Nice, но съм за ЦСКА. Седна на 8 за ЦСКА. И 3 на 9 за ЦСКА. Кое е това момче, бе? Кое е без това момче? Маделов! Сега се голени с пак! Пак сега! Браво!
23 на 10. Четири на 10. ЦСКА. Ай, Младенов! Затваряй гейма! За ЦСКА. Да. 10. ЦСКА. Доказва се. Ще дадат трансфер на сума. Thank you.
6 равно. Шест за Монтана. Аре, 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 Меси! Аре! Оп, оп, оп! Осем, шест за Монтана. Девет на шест за Монтана. На 7 за Монтана. Десет на 7 за Монтана. Един пускай с кръпите, ще хвата камерата. Се равни. Браво! 12 на 11 за Монтана. Браво, Младенов! Браво!
12 равни. На 12 за ЦСКА. Тринадесет равни. На 13 за ЦСКА. Браво, Младенов! На 14 за Монтана. На 18 за Монтана. На 15 за Монтана. Thank you.
15 за Монтана. Какво беше това? Двадесет и едно, седемнадесет за Монтана. За Монтана. За Монтана. Четири на 22 за ЦСКА. Е, вие като...
4 на 23 за ЦСКА. На 23 ЦСКА.